На 21 април в квартал Геомилев е получена нов вид листовка на Kaufland, различна от техния вестник, който всяка събота се разпространява. Две страници А3 формат. Преди още един ден беше получена друга подобна, но на лъскава гланцирана хартия. Сега ще разгърнем да видим за какво става дума. Те явно във връзка с войната си, която водят с Carrefour, са зачестили с промоциите. Явно нещата са почти ден за ден. Тук май отново имаме няколко листовки, една в друга. Да, ето, абсолютно еднакви листовки. Една, две, три, 4 броя листовки, пуснати в една пощенска кутия. Представете ли си за какво става дума? Става дума, че куриерите, които разнасят Kaufland, а те се разнасят от тяхна собствена мрежа, пускат по няколко листовки в кутия. Плаща им се по една листовка в кутия, плаща им се да покрият няколко квартала, а те с тези листовки покриват примерно само един или само една четвърт от кутиите. Ето това е качеството на разпространение на листовки в България и то в момента на една от най-добре организираните мрежи за разпространение, собствената мрежа на Kaufland. Иначе това гръмко послание, сравнете сами над 3000 артикула трайно намалени, това гръмко послание вероятно ще стигне до много по-малко хора, отколкото маркетинг менеджерите на Kaufland очакват. Това е цената на лошото качество.